прекъсването. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето го. Сега и как изглежда устните ми. Сега да си полако. Ще се държа много време. И този когато съм много използва се поне около 60 години. 50-60 години. Това или ще е разтопено, или ще се го изгубя. Така че абонирайте се на мен. Харесайте това видео. Долу в коментарите. Може да видите още неща за правене. И кога снимам. Да знаете. Аз съм най-мразената. И моля ви се, абонирайте се за мен и Габи. И с Габи. Тя вече снима Чарли Чалендж. И няма да бъде закрилата ми. Тя е страховита. Не мога да подестрахнем.